Ajde, pozdravimo za specijalno za jubilarketa. Neke je živa i zdrava. Mona Lisa. Mona Lisa. Mona Lisa. Eta. Od tvoje originale Kičeka Ponička. Ajde. Ponička.
chitic. Ari mama, doi nebune, freacă capul cu sabune. Ari mama, doi nebune, freacă capul cu sabune. Oata di davla, ticda di davla, davla ticada di davla. Oata di davla, ticda di davla, davla. Vădai, vădai, vădai ala, iba păcată, m-am moța ala. Vădai, vădai, vădai ala, am păcată. Haide vengo, haide vengo, haide vengo, haide vengo. Vengo vini, zos de mali, cu Johnul legat pe sali. Vengo vini, zos de mali, vodul la rocul legat pe sali. Devda, davla, oada de davla, devda, davla, oada. E legat pe Gojan, special muza, jubilarcă-ta. И специално за всички гости. Хайде! Moșmarine za căbine, când stau brânză cu mașine. Moșmarine za căbine, când stau brânză cu mașine. Oata di davla, di davla, davla, di davla. Oata di davla, di davla, di davla. Baba Marinaia fugi pe guguță, Moș Marin, catul susurută. Baba Marinaia fugi pe guguță, Moș Marin, catul susurută. Gavanul meu, ciucanul meu, gavanul meu, ciucanul meu, gavanul meu, ciucanul meu, gavanul meu. Vădai, vădai, vai cu bacaiala, e da pocată, m-am muțaiala. Vădai, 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 vai cu bacaiala, e da pocată, m-am muțaiala. Браво на танцуващите. Айде да успокоим малко чувството. Като тебе с такава съпруга, много богат и тарикат. Всички приятели го обичат, дори онези, които не познават. Всички приятели го обичат, дори онези, които не познава. Направи добро, казват старите хора. Остани без пари, за да видиш приятели. Остани без пари, за да видиш приятели. От всеки приятел болка ще получиш. Приятелство повече няма. В този шибан живот всичко е лъжа и измама. Твоите приятели са твоята жена и твоите деца. Приятелство повече няма.
Този шибан живот всичко е лъжа и измама. Моите приятели са твоята жена и твоите деца. Браво на танцуващите. Браво на Нане Маринчо.
Хайде на колото. Бяла роза ще закича, бяла роза да посреща аз зората. Бързо слънце да изгрее, да залезе, да и да наче спада. Бяла роза ще закича, бяла роза в косата, да посреща аз зората. Бързо слънце да изгрее, да залезе, да и да наче спада. Бяла роза ще закича, бяла роза след водите, но пази се ти, пази се. Бяла роза ще закича, бяла роза след водите, но пази се ти, пази се. Среща комът е позада, жемни очи кът маслини. Бяха черно-рама кълце, чудни думи той ми рече, към любов ми се обрече. Нощи вечер на чешмата, среща комът е позада, жемни очи кът маслини. Бяха черно-рама кълце, чудни думи той ми рече, към любов ми се обрече. Епа! Бяла хубава мома, а реката плътно бели. Ето белие си бе, а пък мома ти се моли. Бяла хубава мома, а реката плътно бели. Ето белие си бе, а пък мома ти се моли. Престани, че без тебе аз не мога. Имам зато и куприма, цялата ще те окича. Пристани ми, пристани, че без тебе аз не мога. Имам зато и куприма, цялата ще те окича.
Malino, Malino, momиче галено. Той на сърце ти е Малино, той на душа ти е Малино, той те излага Малино, Малино, момиче галено. Малино, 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 Malino, momиче галено. Малино, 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 момиче галено. Видях я, мале, видях я, черната Волга в пенията. Видях я, мале, видях я, черната Волга в пенията. Колелата правеха кърцак, кърцак, а вода насочеше сърце бряг. Колелата правеха кърцак, кърцак, а вода насочеше сърце бряг. Ще продам, мале, Волгата, ще си купя, мале, Мерцедес. Ще продам, мале, Волгата, ще си купя, мале, С-класа. Ще отида в Белгия, Германия, много пари, мале, ще взема. Ще отида в Белгия, Холандия, много пари ти до ще взема. Албена, пристига една голяма пара, специално от Митко Сърбина и неговата прекрасна съпруга. Искат да поздравят специално юбилярката, като й желаят много здраве
много щастие, много късмет и много любов. Нека е жива и здрава със същото! Поздравей специално от Митко Сърбина и неговата съпруга! За юбилярката специално!
вашите места. Преди всичко искам да ви благодаря, че сте тук тази вечер да отпразнуваме заедно един специален повод, 50-тия юбилей на една още по-специална жена. Някои от вас може би познават Леля Дочка още от дете. Други са израснали с нея, а някои са работили рамо до рамо с нея. Някои от вас са станали част от нейния живот на по-късен етап, но всички сме съгласни с едно. Тодорка е от онези хора, които оставят следа с грижа, с любов и с добро сърце. Тази вечер няма да ви разказваме биография, вместо това ще се върнем назад във времето и чрез няколко снимки ще си припомням най-хубавите моменти от нейният живот, които са на екрана. Така, нека се върнем 50 години назад. През далечната 1976 година Великобритания преживява едно от най-горещите си лета. Монреал е домакин на Олимпийските игри, а светът още не подозира, че на 13 юли ще се роди една бъдеща отличничка, знаменосец и най-известната раздавачка на Б12 инжекции в семейството. На 13 юли 1976 година се ражда Тодорка Мирчева. Второто дете е в едно доста епично семейство. И така започва историята. Още от малка е личало, че Тодорка няма да е от хората, които просто преминават през живота. Учила е много, обичала е да чете и винаги е имала какво да каже по всеки въпрос. Особено когато ставало дума за това колко е вредно пушенето. Толкова убедително го обяснявала, че в 10-ти клас е решила сама да провери дали е права. След като избрала да стане медицинска сестра, Тодорка продължила да учи още много години. До съвсем скоро... На 20 имам изпит в Варна. Аплодисменти, моля! Така че ако си мислите, че след 50 човек спира да учи, Тодорка явно има други планове, може и да не е приключила, както разбрахме, не е. Да видим кой всъщност я познава най-добре. Ако обичате поред на номерата, елате при нас. Първо Величка, Пепа. Вие сте тук, след това Снежана, поред на номерата. Ако обичате, Динка, точно така, Леля Христина, Цеца. Добре. Единия липсва, той онлайн, да. Закъснява. Ти ще бъдеш представител на Мариан. Така. И нека още в началото потвърдим нещо важно, че Тодорка наистина им е сестра. Както забелязвате, не си приличат особено много, но наистина им е сестра. Кръвна. Кръвна. Така. Бабо, ти си я познавала още от първия ден. Кажи ни, каква беше Тодорка като малка? Като малка, много непослужна, като голяма глава има, много капасус. Много. От цялото семейство Дорка винаги била недоволна. Винаги от всичките деца най-лоша. Ама слава Богу, виж Балкан стана. Моето момиче най-образована, най-възпитана. Благодаря, мамо. Аплодисменти! Коя е първата дума, която ти идва на ум, когато си спомниш за нея, за Тодорка?
кажа? Не знам, много думи. Диплома, да. Снежана, ти си най-голямата сестра, ти си я виждала да расте пред очите ти. Каква беше Тодорка като малка? Много послушна, много ученолюбива. Говорим за две различни деца. Да, ученолюбива беше моята сестра много. Продължаваме с събирането на друга различна информация. Динка. Така, ти какво ще кажеш за Тодорка? Ами много, тя е извънматочна. Тя няма кръвна връзка с нас. Просто различна, различна. Тук вече имаме малко по-различна информация. Нашите източници твърдят, че отношенията между теб и Тодорка като малки не винаги са били особено спокойни. Никак даже, никак. Никак. А днес, след 50 години, как са? Стараем се да поддържаме добри отношения. Така, Христина, ако трябва да ни разкажеш нещо за Тодорка от времето, когато сте били малки, кой е първият спомен, който ти идва в главата? Първият спомен, тя е била винаги до нас. Защото наши са тръгнали за Гърция и са били до нас. Това е. Цеца, ако можеш да ни върнеш за момент назад във времето, каква беше Тодорка като сестра? Ами винаги ни получава, винаги ни окуражавала да учим. Тя беше човека, който ни записа да учим. И сега, Мариан. Имаме информация, че между теб, Мариане, и Тодорка е имало някои доста интересни моменти, особено един случай, свързан с кокошки и една лопата. Ако ти не се сещаш, някоя от сестрите, която се сеща, може да ни разкаже. Цеца, благодаря. Ами тя го заключи. Заключи го там при кокошките. Този въпрос отново е към Мариан. Кажи ни честно, кой повече е командвал? Ти или Тодорка? Аз. Аплодисменти! Благодаря ви. Тодорка избира професията, която сякаш винаги е била част от нея – медицинска сестра. Професия, в която да се грижи за хората, да помага и да бъде до тях, когато имат нужда. И може би точно за това не е изненада, че и днес за нея грижата за другите е нещо естествено. Сега идва една друга важна част от историята – срещата с Нено. Първоначално Нено е бил приятел с Мариан, а покрай Мариан се запознава и с Тодорка. И от една приятелска среща започва една история, която продължава повече от 30 години. По-късно идва и едно доста романтично предложение. На плажа. А след това двамата заминават на круиз към Италия. Така че ако някой се чуди колко романтичен е бил Нено като млад, имаме две доказателства от двете ми страни. Нено, ще ни споделиш ли един от любимите си моменти от времето, когато за пръв път се запозна с Тодорка? Ами да, значи беше най-така хубавия момент на предложението, когато бяхме на плажа, на морето. Тогава беше най-хубавия миг. И от този момент нататък Тодорка вече има две момичета, за които да се тревожи, да се кара, да дава съвети и разбира се да обича повече от всичко. Павела и Вероника. Както във всяко семейство, сигурно е имало моменти, в които мама ви се е карала. Така че първо да започнем с най-важното. За какво мама ви се кара най-много? Ами, примерно да се оправим и стаята,
дрехите, да не закъсняваме. Памела не мисля, че закъснява. Да учим, най-важното. А сега е нещо хубаво. Кое е нещо, което мама прави за вас, за което винаги ще сте и благодарни? Да се грижи за нас, винаги да ни подкрепя и винаги да бъде там за нас по всякакво време. Да, тя винаги е била до нас и продължава да бъде и винаги ни е напътствала към най-добрия път и не е била само майка, ами също и приятел за мен. Тук вече искам да говоря от името на всички гости и приятели. За много от нас тя не е просто част от семейството, тя е човекът, който винаги е там. Независимо дали става въпрос за храна, за питие, за някой проблем или за рокля, която трябва да бъде зашита в последният момент преди някое тържество. И някакси тя винаги намира начин. Също така и за партитата. Разбира се, не можем да пропуснем и другата и страна, защото Тодорка не е човек само за семейни вечери, тя знае и как да се забавлява. Имаме и снимка с шотове, но в момента не е на екрана. Така че ако някой си мисли, че на 50 години вече се успокоява, нека си помисли пак. Като млада Тодорка не е била най-големият фен на готвенето, дори имаме семейни сведения, че Вуйчо, Мариан, е казвал, че ако му е била снаха, щял да я изгони, защото не можел да готви. Ако питате Динка, кое е любимото хоби, нека да я попитаме всъщност. Да седи в кухнята. Така че ако има нещо, което доказва, че човек може да се промени, то това е нашата Тодорка, нашата юбилярка. Има и още нещо, което според мен всички, които я познаваме, можем да кажем. Тодорка е много силен човек, винаги е знаела какво иска, винаги е имала собствено мнение и никога не е била човек. Никога не е била човек, който лесно се отказва. Животът не винаги е бил лесен, имало е и трудни моменти, имало е караници, имало е моменти, в които нещата не са вървели по план, но тя винаги е намирала начин да продължи. И може би точно това е едно от най-хубавите неща в нея. Че независимо от всичко, тя е всеотдайна съпруга, страхотна майка, леля, на която винаги може да се разчита, изключителна медицинска сестра и най-вече човек с огромно сърце. И ако през последните 50 години беше толкова невероятна майка, няма никакво съмнение, че през следващите 50 ще бъдеш още по-невероятна баба. Нека вдигнем чашите си за здраве, за щастие, за още безброй спомени и за жената, която тази вечер ни е събрала всички заедно. Честит 50-ти юбилей! На здраве! Сега първо аз искам да кажа нещо. Благодаря на всички, които направихте просто тази вечер да стане така невероятна. Се събрахме по този хубав повод. И най-вече знам колко е трудно, пътища, нали, финансови възможности, време. Нищо, че е понеделник. Всички са от държави, различни краища и все пак благодаря на всички за уважението, че специално дойдохте заради мен тази вечер да се съберем за този повод. И благодаря на водещата, на всички мои племеници, роднини, които направиха това тържество, организаторите на това събитие.
Сърдечно благодаря. Ние благодарим за доверието. Сега с най-хубавия кючек на оркестъра, който го няма. Обядва, добре, нека да обядва, добре. Ами, някой друг, ако иска да сподели някоя история, докато обядва. Тя се успя да се справи и като съпруга, и като ученик, и просто тя е невероятен човек, който заслужава адмирация и аз винаги се чуди как успява да съчетае всичко. Мога да ти кажа, използва B12. Да е жива и здрава, все така. На най-новия член от семейството нищо не сме питали. Ти какво ще споделиш за краткия си опит? Да е жива и здрава! И ти да си жив и здрав. Само солнчета. Идите внуци! И чака да продължава! Хайде, бабо! Николай, дай мачина малай. Николай, дай мачина малай. Чивач, Николай, коста малай. Чивач, Николай, коста малай. Чивач, Николай, коста малай. Чивач, Николай, коста малай. Николай, коста малай. Чивач, Николай, коста малай. Хайда, латарцела малай. Луни алдеса малай. Лазарецела талай. И така, извинявам се, Бати Шаро, продължавам за Венко. Най-готиният човек в Първите изтъпки, детските ни смях, те остават вечно в нашите сърца. Весело щастливи те пораснаха, за нас остават вечно малките деца. Весело щастливи те смях, те остават вечно в нашите сърца. Весело щастливи те пораснаха, за нас остава вечно малките деца.
деца. Децата пораснаха, а ние остаряваме. Дай ни, Боже, здраве, децата си да отгледаме, големи сватби да направим. Децата пораснаха, а ние остаряваме. Дай ни, Боже, здраве ти, децата си да отгледаме, големи сватби да направим. И така продължаваме един музикален поздрав специално за Митко Сърбина, един хубав кичек и за неговата цялата му компания с 10 точки от Марин и Исмата.